Почвам записа. Сега виж колко съм дебел. Сега съм така. Така. Сега съм 140 кила. Я да се меря колко килограма съм. Да си видя колко килограма съм. Тъй. 140. 140 кила. Така. Днеска сме... Кой рад сме днеска? Днеска, кой рад сме? Май месец. Кой рад сме днеска, Митке? Днеска сме 10 май. На 14 май имам операция за стомаха. Ето. После ще се меря колко съм ослабнал, например. Сега съм 140, сега са тегли 140. Ето така. Ето ми стомаха. Ето е. Така. Така. И ще е добре. Да. Хайде, чао ми тука.